Беля, Амелия, тя не стела, явата. Мамо, не мога да го пия. Виж колко хубаво конче. Как се казва това конче? Рапира. Ти по всичко знаеш. Верно ли е рапира? Мама и мама. Мама е тук при Марио, спокойно. Мама. Дай да заповядай. Свалил. Стига. Заболи пак. Нахали се. Ето. Ей, принц. Последния път, когато видях, не трябваше да бъде продукт. Той е ли? Чакайте. Нападаме кон помощ. Чакай, не ми аз чанта. Карми в много тениски. Лепека.